Здравейте! В това кратко видео ще представя възнаградителния план Gen4Me и системата Ускорен бизнес, валидни от май месец. Бизнес пакетите Ускорен бизнес са направени по този начин, че да бъде много лесно за пресмятане и за планиране как да участва човек в рефералната система на Gen4Me. Тази система действа вече от 29 април 2017. Ценообразуването на пакетите е направено така, че като базова единица е приет комплексния пакет GEM1 и всеки партньор може да закупи каквото количество пакети иска и постепенно да се изкачва в маркетинговия план. В пакет GEM1 влиза досегашния пакет Go и промо пакет GEM-Prom. В пакет GEM2 влизат 3 пакета GEM1, в пакет GEM3 съответно влизат 3 пакета GEM2 или 9 пакета GEM1. И последният най-висок пакет, това е GEM-Invest. Това са или 27 пакета GEM1, или 9 пакета GEM2, или 3 пакета GEM3, или каквато и да било друга комбинация от тези пакети. Схемата е представена изключително лесно за разбиране. Съответно виждаме на нея като базов пакет GEM1 в зелено. Човек може да започне от него и съответно да закупува колкото иска нататък пакети, независимо в каква комбинация. Ако купи на куп 3 пакета GEM1, съответно ще се издигне в ниво 2. Ако пък купи 3 пакета GEM2 едновременно, ще се издигне в ниво 3. И разбира се, ако закупи едновременно 3 пакета GEM3 или направо GEM-Invest, съответно ще отиде на ниво Invest. Акциите са разпределени, виждаме ги под всеки пакет, виждаме и общия брой акции. Това са всъщност дялови участия в Gen4Me Investment PLC и цената за сега е в долари, най-отдолу. В следващата схема много по-подробно ще може да се запознаете с бизнес пакетите Ускорен бизнес. И така в GEM1 отново повтарям, влизат Go и един промо пакет. Съответно 3 акции за партньора, който ги закупува и една акция за спонсора, общо 4 акции. Цената на пакета е $160. В GEM2 съответно се получават 9 дялови участия за партньора, 3 за спонсора, общо 12. Цената е $480. Съответно в GEM3 партньорът получава 27 дялови участия, за спонсора 9, общо 36. На крайна цена за партньора 1440. И най-изгодният и на практика най-добър пакет, това е инвеститорския пакет с 81 акции за партньора и 27 за спонсора. Тоест цифрите са звездичка в третата колона. Това е всъщност броят дялови участия за спонсора. Така че имайте го предвид. Цената, така както след мъничко ще видите, това е за общия брой дялови участия. И тези, които са за партньора, и тези, които са за спонсора. Ето още една доста по-подробна таблица с бизнес пакетите Ускорен бизнес, в която виждаме и съответно какви бонуси и акции и точки ще получи спонсорът
който привлича нови партньори с различни пакети. Принципът тук е, че най-високият пакет, т.е. ако влезе партньорът с инвестиционен пакет, съответно ще получава максимума на бонуси, точки и акции, което означава всъщност и най-много пари. Тъй, че имайте го предвид, ако решите да влезете с начален пакет Go, т.е. GEM 1, влезли сте по този начин, съответно привличате човек с по-висок пакет, виждате, че ще получите всъщност най-лявата колона, това е статуса на спонсора, а следващите в дясно колони GEM 1, GEM 2, GEM 3, GEM Invest в тюркуазения цвет, съответно това са пакетите, които купува ново привлеченият. Виждаме, че има лична премия като бонуси в долари. Примерно начален пакет на спонсора, ако е GEM 1 или Go и привлече с GEM 1 пакет, тогава получава $8 бонус, получава 30 точки, които след това се натрупват в екипния бонус и едно дялово участие. Съответно, ако пък привличащият има пакет BIS или GEM 2, зависи кога е влезъл, кога се е регистрирал и привлече нов човек с GEM 1, съответно ще има $12 бонус, 30 точки и едно дялово участие. Естествено, ако гледаме най-долния ред и предпоследната колона, това е всъщност възможността да видим каква разлика има в бонуси, точки и дялови участие за спонсора, когато той има начален пакет или пък инвестиционен пакет. Естествено, най-изгодната позиция е да бъдем инвеститори и да привличаме инвеститори, защото в такъв проект като Gen4Me най-добрата възможност е да бъдем именно инвеститори. Ако такъв инвеститор привлече нов, съответно ще има $600 бонус, 900 точки и 27 дялови участия. Важен елемент в разпределението на дяловите участия е, че съгласно рефералната система на компанията Gen4Me, при покупка на който и да било пакет, 3/4 от акциите получава самият партньор, новорегистрираният, а 1/4 от дяловите участия получава неговия спонсор, така наречен информационен спонсор. Партньорът може да закупи неограничено количество пакети GEM 1, GEM 2, GEM 3 и GEM Invest. Партньорът получава такова количество дялови участия, каквото според своя статут. Това вече го обясних. И посоченото количество дялови участия и всички останали възнаграждения се начисляват само единствено в случай, че спонсорът е платил своя бизнес support, т.е. своя бек-офис. Това са по $9,99 на месец. Ако пък избере да плати за една година, което е най-добрият вариант, тогава ще плати вместо 120 без 4 цента, ще плати само $99,99. Така че ще има 2 месеца на практика отстъпка. Това е най-добрият вариант за участие в бизнеса, за да може всички заработени бонуси да бъдат начислени коректно. Ето и плановете на компанията за движението на цените, тъй като целият проект върви към своя край. Обозримо в тази година, 2017, на практика ще приключи възможността за участие в проекта, закупувайки дялови участия. За сега, до 15 май, компанията обявява, че цената на всяко дялово участие е $40. В средните две колони виждаме всъщност количеството дялови участия в пакета GEM 1 и неговата цена.
както и на по-предишната схема, видяхте 3+1, 3 дялови участия за новия партньор, една за спонсора, общо 4. И цената сега до 15 май е $160. Съответно на инвестиционния пакет, виждате отново разпределението какво е между партньор, новорегистриран и спонсор, и съответно цената $4320. След 16 май цената се променя и тогава дяловото участие ще струва $45 и ще заплащаме по $180 за GEM 1 и $4860 за GEM Invest. Съответно от 1 юни цената на дяловите участия ще бъде по $50, от 1 юли по 55, а след 1 август, когато на практика се очаква окончателно да приключи цялостната разработка на всички функционалности на месенджера Gen4Me, съответно цената на дяловите участия ще бъде по $60, като ще се променят и броя на акциите в пакетите. Ще бъдат в GEM 1 ще бъдат по 2 акции, съответно за новорегистрирания партньор и една за спонсора. Цената ще бъде $180 и съответно на GEM Invest пакета ще бъдат 54 дялови участия за новорегистрирания партньор и 27 за спонсора. Така че това е перспективата, това са цените. Хубаво е да ги знаем от сега, за да направим своите планове в съответствие с нашите възможности, за да може максимално да заработим дялови участия. Към 1 май 2017 година са останали 591 465 броя дялове в Gen4Me Investment PLC, така че имайте го предвид, те на практика завършват по средни изчисления, нещо като средна покупка на пакети, остават приблизително около 8000, между 7000 и 8500 човека да закупят тези дялове в съответните пакети, така че те не са нито толкова много, нито толкова малко. На пръв поглед всъщност като че ли изглеждат много, но всъщност са много малко. Разпределени в няколко месеца, това е нещо съвсем реално да се случи и в момента, в който бъдат закупени окончателно всички дялови участия, съответно ще приключи и възможността да се инвестира в проекта Gen4Me. Следващата много важна информация, която искам да предам, това е до 15 май има промоция, наречена 10 златни процента за бонуса за лично привлечен. Съгласно тази промоция, личният бонус, например за спонсор със статут инвеститор, е с 10% от цената на закупения пакет повече от стандартния бонус. За спонсор, пак повтарям, със статут инвеститор, ако новорегистриран партньор закупи GEM 1 пакет, тогава освен стандартните $25 ще има още $16, тъй като той закупува пакет за $160, 10% това са 16, така че общо бонуса ще бъде $41. Съответно, ако новия му партньор закупи GEM 2, ще получи 60 плюс 48, общо $108. GEM 3 съответно ще получи 200 плюс 144, това са $344. И ако новият му партньор закупи инвеститорски пакет, то тогава спонсорът със статут инвеститор ще получи 600 плюс 432, така че общо 1032. Нека да направим своите планове, виждате ги пакетите, описани са в магазина на компанията, в основният фирмен сайт gen4me.com, може да бъде видяна цялата официална информация, цялата юридическа информация също, тъй че да можем наистина да бъдем напълно убедени в
сериозността на проекта Gen4Me. Също така обръщам внимание и на екипния бонус, който се разпределя, когато имаме структура. Необходимо е да привлечем задължително свои лични партньори, поне по един отляво и поне по един отдясно, но общо лично привлечените трябва да формират по 150 точки отляво и отдясно. На предишната схема, подробната, с която вече описах, там са описани точките. Трябва да бъде платен бизнес сапорта, т.е. да има платен бек офис. Това са всъщност двете условия за лична квалификация, за да могат да бъдат получавани по още $100 екипен бонус, веднага щом се направят съответните стъпки. Една стъпка е 900 точки, независимо дали са разпределени 450 точки отляво и съответно 450 отдясно, или отляво 300, отдясно 600 или обратно отляво 600, отдясно 300. Задължително трябва да направим проверка в бек-офиса дали се плаща автоматично от бонусите нашия бизнес сапорт, т.е. бек-офиса, за да сме спокойни, че всички бонуси ще бъдат получени. И разбира се, накрая кариерата, това е всъщност кариерния план в Gen4Me. При него има израстване в кариерата, съответно категориите, ранговете мастер, отбелязани с зелен цвят, ранговете директор с син цвят и ранговете президент, най-високите всъщност, с червен цвят. В какъв план се развиват тези кариерни рангове? Когато партньорът реализира в своята структура една стъпка, съответно получава като бонус едно дялово участие. Ако успее от датата на регистрацията си в рамките на 5 дни, това е втората колона, дни за квалификация, да осъществи тази една стъпка, т.е. привлече, например, 450 точки от ляво и 450 от дясно, съответно това е общо 900, прави една стъпка и съответно има едно дялово участие в повече. Т.е. освен за дялове като ранг, ще получи и още един дял за скорост. Т.е. имаме тук съотношение между постижение за определено време. Съответно, златен мастер, голд мастер, трябва да направи 5 стъпки, ще получи 2 дялови участия. Ако ги осъществи в рамките на 15 дни от предния ранг, съответно ще има още 2. И така, колкото повече стъпки направим, толкова повече бонус, дялови участия ще получим. Има вече партньори, които са направили по 15, по 100, по 750 стъпки, а има вече и партньори, които имат президентски рангове. Всички те могат да бъдат видяни в бек-офиса, могат да се видят и съответно и хората, които са ги постигнали, така че остава само да споделяме и да разпространяваме, да участваме на практика в рекламата на този изключително интересен финансов месенджер с платформа за търговци, така че да има възможност всички да научат за него и да го ползват с удоволствие. На практика това е цялата информация до днес. На практика има регистрирани 2 242 764 потребители. Най-вероятно в днешния ден има още поне няколко хиляди. Нашата голяма цел на цялата компания, на всички партньори, които участват в рекламата и в развитието на този проект, е да бъдат 200 милиона. И това е една съвсем реална цел, при положение, че само за няколко месеца минахме на практика
тази внушителна цифра от 2 милиона партньора. И така, споделяйте, вземете своето бъдеще